Майче откриеме с Getting. President describes her horrifying experience when she first realized the complex was on fire. I got bronchitis. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time. Ain't nobody got time. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time. Ain't nobody got time. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time. Ain't nobody got time. Ain't nobody got time for that. Well, I woke up to go give me a cold pop. Then I thought somebody was barbecuing. I said, oh Lord Jesus, it's a fire. Then I ran out. I didn't grab no shoes or nothing. Jesus, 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 Jesus. Майче откриеме с Getting. Здравейте, приятеле! Ето, че след размазващия речен риболов се насочихме бързо към морето, за да половим и малко морски риби. Практикувахме основно два различни вида риболов, така че разделям видеото на две части, а вие не забравяйте да се абонирате задължително с камбанка, за да не изпуснете втората. Първото кофе. В първата част риболовът протече предимно на микроджигове или така наречените пилкери. Има доста кадри на самите примамки отблизо, така че ще може да ги видите. Ще дискутираме и линията, цветовете, съответно тия с точките, уния без точките, другите двамата и Гошо вратарчето. А също така ще споделя и нещо много важно. Така че изгледайте видеото до край и останете с Crate Fishing. Getting! Грухи. Всякакви грухи. Така, асист. Тройка. Речено, сторено. Карам ти лефер след кокала, мета и му иглата. Люфер. Са то има ли 15 санта, нема ли? Аз си направих, ама. И пускаш. Чай видим колко е голем. Чило до са. Ще разкочи, бе. Щеше да се разкача. На посия. Кокао. То сметам да има 15. Кокъл и луцка. Браво. Браво. Getting за последно. От утре домой. Това казах и аз. Като никога кокал. Лицони. Лица.
Риболовът вървеше чудесно, беше интензивен, имаше множество удари, хванати, откачени риби и съответно различни видове риба. Но в един момент небето реши да се отвори и ни понаваля малко. В общи линии от дете не ме беше валял такъв дъжд, доста проливен, доста бурен, чудихме се къде да се скрием, общо взето дръвчетата не предоставяха кой знае какъв заслон, но инатът ни си каза думата и решихме да изчакаме. Както всяка пролетна буря, и тази отмина бързо, слънцето изгря и риболовът продължи със страшна сила. Може би точно тук е и момента да обърнем внимание на примамките и на линията. Като основна линия за този лайт риболов аз използвам конец с дебелина 0,6 по японската номерация и флуорокарбон с дебелина 0,18 мм. А ето и какви примамки бяха най-успешни. We interrupt our program to bring you this important message. 80% от вас все още гледат неабонирани. Не знам дали ще го видим, но вятър, вълни, най-накрая нещо реши да ни навести и удари. Ей, не е лош кокал. Не е лош кокал. Да. Браво, браво. Ес, бе. Продължаваме напред. Това как се засили, не мога да смогнем да го наберем. Много бърза. Грух. Ще се откачаш ли или? Явно няма. Грух. Макс дистанс. Постигането на макс дистанса естествено става най-лесно с волфрамови джигове, поради плътността и тежестта, съответно размера на примамката. Това съвсем не означава обаче, че това са единствените джигове, с които може да се лови. Горе в подсказката вдясно оставям линк за джиг риболов с пилкерчета от Тему за по 2 лева. Въпрос на бюджет и преференции е. Чун. Слънце грее, дъжд вали. И кой се вози в 7-3? Искаш ли да ти върви? Това не е кокал, бе. Това е чернокоп, бе. Хоп! Е, тук мога да се откачаш. Тук можеш. Седи. Като
Сега пак ще влезеш у кадър и после ще кажеш дай пари. Не, напред е звезда, Ето го звездата! Приятели, това искам да го снимам, тъй като е нещо доста рядко, поне на мен не ми се е случило. Това вярваме скумрия. Това е една скумрийка, която си е ударила на джига и се е хванала как си трябва. Доста лакомо рибенце, бих казал. Айде. Мяу. Айде малко гетин. Къти. Haydi getin. Коко-моко. А ето и нещо много притеснително. След като видях двама полицая да разговарят с колеги, отидах за да проверя какво са казали. Ще забранят риболовата? Не. Забранено. За днес как е? Така утре, кой е? Ще преберем. А тук е забранено да се лови? Да. Навсякъде. Забранили са го? Да. Това от кога? А там? За днеска няма проблема, Ама от утре? Като да другия път, но той няма да е днеска, утре. Ясно. Това е добре да се знае, да кажем на колегите. Да. Казаха всякъде. То трябва да има заповед, трябва да прочетем. Да, може и да има вече. О. Защото той колегата беше казал, че нещо е чул, ама дали е вярно. Аха. Ние сме заедно и Трябва да беше видим. казал, че е чул, някой му казал, че са забранили нещо риболов. Ами освен да отидем да зарадваме колегите, това ще бъде много лоша новина. Разбира се, след разговора и след като разказах на всички колеги, реших на прибиране да мина през полицията, за да попитам и да се опитам да намеря информация, да разбера реално дали е позволен риболова там или не. Right. The policeman said that you cannot fish here. Why? Because it's forbidden. Yeah, No? I don't know, but I fishing here. You fish here? I know we all fish here, but they said that they will restrict the area. Hi. Where's the entrance to the police station? Telephone station, The police station. Police. Is there? you are still there. Thank you. Good evening. Yeah, I'm sorry about my looks. I just went fishing. I want to ask a question. Do you speak English? Who can I ask? No one. Right, because it's about fishing. Your colleagues came today. Report police. Port police.
No, because he was police, he wasn't port police. За добро или за лошо, дежурният не говореше английски или не пожела да говори английски, така че не можах да изкопча никаква информация. Прати ме при бреговата охрана. Естествено, точно преди да стигна до тях, батерията ми падна, но това, което се разбрахме на много лош английски с тях е, че не може да се лови с харпун май месец, не може да се лови на устията на реките май месец. Дали от незнание или като ирония към реалността, социалните мрежи превърнаха в лозунг фразата «Всеки сам си бреценя». Така че въпросът остава отворен за интерпретация, а тук е и моментът, в който сменихме примамките от джигове на друго. Рибите се разкачаха, водата се успокои и стана абсолютно мазало. Но за това следващият епизод. Благодаря, че бяхте с Crate Fishing и до нови срещи! My friend!